В историята на всяка нация има личности, чието наследство и принос остават непоплатими стълбове на нейната идентичност и културно наследство. Стоян Стоянов Заимов е един от тези значими дейци в българската история, чиято роля е несъмнено от съществено значение за формирането на модерната българска нация и държавност. Роден в Рупките, Заимов се превръща в символ на непокорството и стремежа за национално самоопределение в периода на освободителната борба и след това, в изграждането на младата българска държава. Своето влияние Заимов упражнява не само като политически и революционен деятел, но и като културен деец, образовател и общественик, допринасяйки за оформянето на културната и образователната система в страната. Неговият живот и дейност са пример за неуморимата борба за национално освобождение, социална справедливост и културно възраждане, което е основа за разбирането на съвременните ценности и идентичност на българския народ. Ранни години. Стоян Стоянов Заимов е роден на 12 август 1853 г. в малкото, но исторически значимо село Рупките, което се намира в предпланинския регион на България. Отрано в живота си, той е изложен на историите и разказите за българските герои и борбата за свобода, които формират неговата национална идентичност и будят в него стремеж към образование и самоусъвършенстване. Начално образование. Началното образование на Заимов се осъществява в родното му село Рупките, където той получава основите на писмеността и първоначалните знания за света. В този период, образованието в България често е силно ограничено и зависи от местните условия, като в много случаи се провежда в църковни школи или частни домашни уроци. Въпреки тези предизвикателства, ранната образователна среда в Рупките е стимулираща, като вдъхновява младия Заимов да търси допълнителни знания и да се стреми към самоусъвършенстване. Продължаващо образование и значението на Педагогическия институт в Москва. Получаването на образование в Педагогическия институт в Москва през 1882 г. представлява значителен етап в образователната и професионалната кариера на Заимов. Този период не само засилва неговите академични знания, но и му предоставя възможността да се срещне с водещи мислители и революционери, както и да се запознае с нови идеи, които по това време циркулират в руското общество и по-широко в Европа. Академична подготовка. В Педагогическия институт Заимов придобива дълбоки знания в области като педагогика, философия, история и литература. Обучението му там е насочено към подготовката на квалифицирани учители, които да разполагат с модерни методики за преподаване и образование. Този опит значително обогатява неговите представи за образователния процес и му дава инструментите да допринесе за развитието на българското образование след завръщането си в България. След завръщането си от Педагогическия институт в Москва, Заимов е въоръжен с модерни педагогически идеи и методики, които той съсредоточава в полза на образователния процес в България. Той прилага своя опит и знания в няколко ключови области, които имат дълготраен ефект върху развитието на българското образование. Реформи в образованието. Заимов играе водеща роля в реформирането на българската образователна система. Той се застъпва за модернизацията на учебните планове и програми, въвеждайки нови предмети, които отразяват нуждите на съвременното общество и националната култура. Той насърчава включването на науки като природни науки, математика и съвременни езици, които преди това не са заемали централно място в учебната програма. Подобряване на качеството на преподаване. Заимов е сред пионерите, които подчертават важността на качественото преподаване за успеха на образователния процес. Той въвежда нови методики за обучение на учителите, включително практическо обучение и продължаващо професионално развитие. Заимов подчертава, че учителите трябва да бъдат не само преносители на знание, но и вдъхновители и наставници за своите ученици. Подкрепа за образованието на момичетата. Заимов се застъпва също и за равен достъп до образование за момичетата, което по това време е все още нестандартно възприятие. Той подчертава значението на образованието за момичетата не само за тяхното личностно развитие, но и за развитието на обществото като цяло. Ролята на Заимов в предосвобожденска България. Стоян Заимов е изключително активен в периода преди освобождението на България от османско владичество. Неговата роля е многопластова, обхващайки участие в революционни организации, разпространение на освободителни идеи и участие в подготовката на въстания. Заимов е известен със своето умение да организира, мотивира и вдъхновява други към каузата за национално освобождение, използвайки своето образование и интелектуални способности за разпространение на революционни идеи. Участие в революционни организации. Заимов се включва в революционни дейности на млада възраст, вдъхновен от националистическите идеи и стремежа за независимост на България. Той става част от вътрешната революционна организация, участва в създаването и разпространението на нелегална литература и организирането на тайни срещи. Неговата роля включва също така подготовка на въоръжена борба, набиране на доброволци и събиране на средства за революционните дейности. Особено забележително е неговото участие в подготовката и изпълнението на Априлското въстание през 1876 година, което е един от ключовите моменти в борбата за освобождение на България. Въпреки че въстанието е потушено, то играе важна роля в привличането на международно внимание към българския национален въпрос. Връзки с други изтъкнати революционери. Стоян Заимов установява тесни връзки с други изтъкнати революционери като Васил Левски, Любен Каравелов и Христо Ботев. Тези връзки са от съществено значение за координирането на революционните дейности и за обмяната на идеи и стратегии за освобождението на България.
Взаимодействието с такива водещи фигури обогатява възгледите на Заимов и укрепва неговата решимост да продължи борбата за национално освобождение. Влиянието на тези връзки се отразява не само в неговото активно участие в революционните дейности, но и в последващата му роля в политическия и културен живот на освободена България. Стоян Заимов използва своя опит и знания, придобити в хода на революционната борба, за да допринесе за изграждането и укрепването на новата българска държава. След освобождението на България от османско владичество през 1878 година, Стоян Стоянов Заимов активно се включва в политическия живот на новоосвободената държава. Неговият принос в периода след освобождението е значителен, като той заема редица важни длъжности и участва активно в законодателната дейност и реформите, които формират основите на съвременната българска държава. Участие в политическия живот. След освобождението, Заимов се впуска в политическата арена с цел да подпомогне изграждането на стабилна и функционираща българска държава. Той се ангажира с разработването на нови закони и Конституцията, като същевременно работи за утвърждаването на демократични принципи в управлението на страната. Заимов е убеден в необходимостта от създаване на силна образователна система и културна идентичност като основа за напредъка на българския народ. Заемани длъжности и въздействие. През годините след освобождението, Заимов заема редица ключови длъжности в новосформиращото се българско правителство, включително депутат в учредителното и обикновеното народно събрание, както и министерски позиции. В тези роли той оказва влияние върху развитието на законодателната и административната структура на държавата, подчертавайки значението на правовата държава и защитата на гражданските свободи. Особено значим е неговият принос към образователната политика и културното развитие. Като министър, Заимов подкрепя и инициира редица реформи, които целят подобряването на качеството на образованието, разширяването на образователната мрежа и насърчаването на културното наследство на България. Приноси в законодателната дейност и реформи. Заимов играе важна роля в законодателната дейност на страната, като участва в разработването на закони, които са основополагащи за функционирането на съвременната българска държава. Той е сред архитектите на няколко ключови законопроекта, включително тези, които се отнасят до образованието, местното самоуправление, съдебната система и защитата на националните интереси. Неговата работа допринася за установяването на правовата рамка на България, като той се застъпва за включването на либерални и демократични принципи в управлението на държавата. Заимов е активен участник в дебатите за формирането на българската конституция, подкрепяйки идеите за разделение на властите, граждански права и свободи. Участие в културни и образователни инициативи. Стоян Заимов е активен участник в културния и образователния живот на България след освобождението. Той се застъпва за развитието на националната култура и образование като основни стълбове на българското общество. Заимов е убеден, че културното и образователното развитие са ключови за формирането на силна национална идентичност и за постигането на социален напредък. Създаване и поддържане на културни и образователни институции. Един от значимите приноси на Заимов е участието му в създаването и поддържането на културни и образователни институции. Той е един от основателите на няколко важни културни и образователни институции, включително библиотеки и училища, които служат като центрове за обучение и културно развитие. Тези институции предоставят на българските граждани достъп до образование и култура, като по този начин допринасят за развитието на образованото и културно общество. Принос в развитието на българската култура и литература. Заимов има значителен принос и в областта на българската култура и литература. Той подкрепя развитието на българската литература, като насърчава младите таланти и подкрепя публикуването на български автори. Заимов вярва в силата на словото и литературата като средства за изразяване на националния дух и историческото наследство. Той е убеден, че литературата играе централна роля в образованието и формирането на морални и етични ценности в обществото. Освен директния си принос към литературата, Заимов участва активно в културни дебати и инициативи, които целят популяризирането на българската култура както в страната, така и в чужбина. Той е един от защитниците на българското културно наследство и работи усилено за неговото съхраняване и разпространение. Последни години от живота. В последните години от живота си, Заимов продължава да работи за подобряването на образователната система и за развитието на българската култура. Той се ангажира с различни обществени и културни организации, допринасяйки със своя опит и знания. Въпреки здравословните проблеми, които започват да се проявяват с напредването на възрастта, Заимов не спира да бъде активен участник в обществения живот, показвайки непоколебима посветеност на своите идеали. Оценка на историческото наследство. Историческото наследство на Стоян Заимов е изключително богато и многообразно. Неговият принос в политическата история, образователното развитие и културното възраждане на България е безспорен. Заимов е един от ключовите фигури в модерната българска история, чието влияние се усеща дълго след неговата смърт. Той е символ на борбата за национално освобождение, просвещение и културно възраждане, а неговите идеи продължават да вдъхновяват поколения българи. Управление на военно-историческите музеи и паметници в Плевен. Стоян Заимов играе ключова роля в организацията и управлението на военно-историческите музеи и паметници в Плевен, които са важна част от културната и историческата идентичност на града.
Тази дейност е особено значима, тъй като Плевен е едно от местата с голямо историческо значение за България, особено в контекста на Руско-турската война от 1877-1878 година и освобождението на България от османско владичество. Принос към запазването на историческата памет. Чрез своята работа в управлението на военно-историческите обекти, Заимов допринася за запазването на историческата памет и образованието на поколенията за значението на освободителната война. Ангажираността му в този процес помага за развитието на културния туризъм в Плевен и предоставя възможности за изучаване на българската история на местно и национално ниво. Въздействие и значение. Дейността на Заимов по отношение на военно-историческите музеи и паметници не само утвърждава Плевен като център на историческа памет, но също така подчертава неговото виждане за важността на културното и историческото наследство за българската нация. Той разбира, че запазването на историческите места и паметници е от съществено значение за поддържането на националната идентичност и за образованието на бъдещите поколения. В заключение, Стоян Стоянов Заимов оставя значителен отпечатък в културната и историческа среда на Плевен чрез своята работа в управлението на военно-историческите музеи и паметници. Неговият принос към запазването на историческата памет и развитието на културния туризъм в региона е част от неговото богато наследство, което продължава да вдъхновява и да обогатява българската култура и история. Смърт. Стоян Заимов умира на 9 септември 1932 година в Плевен. Неговата смърт маркира края на продуктивен и вдъхновяващ живот, посветен на служене на българската нация в областите на образованието, културата, политиката и националното освободително движение. Заключение. Стоян Стоянов Заимов оставя неизтриваеми следи в българската история чрез своя многопластов принос в областите на образованието, културата, политиката и националното освободително движение. Неговият живот е пример за неуморима работа и посветеност на идеала за свободна и просветена България и въплъщение на стремежа към културно и национално възраждане.